Госпожо Янакиева, добър ден за Заперник.com. Защо вече 2 месеца бавите започването на строителството на футболното игрище в квартал Димова махала? Здравей, и аз вас чакам. Не съм се обадила за какво. Валя? Не съм се обадила. Ами, вие дайте, аз за какво ви чакам? Вие, когато имахте нужда, вие ми обещахте нещо и аз ви изпълних желанието, а сега така излиза, че аз вече не съм ви нужна. А за какво съм била? Вие знаете какво ми е положението. А за какво съм ви... За какво ти си ми била? Ами, кога бяха изборите? А, спомняте ли си? А вие сте забравили. Айде утре в 10, без 5, без 10 тела да си. Госпожо Янакиева, вела лята, защо я бавите? Защо бавите строителството на... Госпожо Янакиева, кажете, защо бавите строителството на футболното игрище в квартал Димова махала? Нали знаете, българина чака пари, пари има. Защо се бавят документите от община Перник? Да. Слушай ги, ама нашите бомбони са... Добре. И едно вече на... Пътюм ще да. Кое е най-успешното нещо по време на вашето управление?